Прекъсвам ли нещо? Една малка акула ми каза, че принцесата е изпратила гилдията на близалките, за да ни спре. Ха, забавно. Много сте красива, госпожице. О, знам. Но не за толкова. Да, на мушкия в лицето! Давай, мъжия! Мислих, че си проклета прислушница! Ваки ми нареди да защитавам Бакстър, така че ще защитавам Бакстър. Спри да мърдаш, ти тъпо насекомо! Дръж като момиче. Това! Каквото дяволите! Удучен, кучка! Чао-чао! Пущи там, айде още малко, айде за Момче, пущи там. добре ли си? Да! Нифти, върнах обратно излъчването! Мамка му, какво правим сега? Не съм сигурен. Без сървърите връзката няма да се получи. Единствената ни надежда е Пенчас да може да сглоби нещо толкова изключително мощно, че да го довлече тук. Да се надяваме, че е толкова умен, колко си мислиш. Сър Пенчас! Слушам, създавам го възможно най-бързо. Мамка му, не съм издържал толкова. Почти сигурна съм, че Вокс поудява в момента. Damn, papi.